Здравейте на всички! Парче се казва за какво живеем. Не знаете за какво спе. Thank you.
Ей, абе вие май не обичате пък. Защото време не се усеща. Нали? А това е едно парче тук малко за разтоварване. Ако някой е бълзител. Парчето казва мъжи зеления гребен. Bye.
тебе гор. Ти е пина, ти ще гор. Вето наше хата, на палки за кровата. Малко. Чакай малко или бой заебално да бе, или там това. Искам да има погон. Ще има ли погон? Добре. Ай. Let's go.
Bye.
Това е. Ето вече у нас. Виждаме.